Имала съм късмета да се родя тогава, когато се и показвам на целокупния български народ един изключителен, невероятен човек, Пасо Парцалев. Аз виках, как може този толкова талантлив, толкова красив, толкова елегантен, толкова сдържан, толкова очарователен човек да се нарича Парцалев. Когато го опознах и когато започнах да играя с него, реших, че той не може да има друго име и няма по-красиво име от това. Георги Парцалев. Познаваше го цяла България. Нямаше място, в което той да не е играл. Нямаше по-възраст, фасон на човек, на същество, което има слух и зрение, да не е влюбено в този човек. България е много богата на таланти. И аз винаги казвам, еди кой си е най-големия български актьор. Еди кой си е най-големия. Аз изреждам едно 15 най-големи български артисти. Парцалев не е най-големия. Той е уникалният. Той няма такова нещо. Когато разглеждах книгата му, която е пълна с прекрасните му снимки, всички са много хубави и въпреки това оригинала беше неповторим, но усетих, че устата ми сама се отваря в усмивка, гледайки неговия образ. Просто сме седели един до друг, когато играхме тази трудна пиеса «Баня на Маяковски». Той играеше оптимистенко, аз играех фосфористиращата жена. Аз бях много зле в тази роля. Но искам някой да ми покаже актриса, която да е родена да изиграе фосфористиращата жена. Пацо казва, че не бил много добър в това. Беше великолепен още от самото начало. А пък аз бях чула за него, когато първа година актьорска в Русе, дойде ансамбъла на трудова повинност. И още тогава, просто по улиците на този прекрасен град, се чуваше Парцалев и Багров. И след година и половина станахме колеги и бяхме един до друг. Той беше до това милиан. Аз бях до него от това. И сега се оказа, че каквото и да говоря, ще ви прочета нещо, което съм писала на 12 октомври 2004 година, в 5:30 е трябвало да мине в НДК. А след това трябвало на 25 април 2004 и пише «Отложи се». И тъй като не съм могла тогава да го прочета, сега ще ви го прочета. А мога да ви кажа още нещо. Един ден идва Пац и казва, ами забавих се малко, моля да ми извините, никога не е закъснявал. Той беше пак на време дошъл. Но хазайката му влязла, чукайки, и му казала, Пацинко, да ти се намира случайно някой излишен портокал. Не можете да си представите какво значи, не могат сега да сравня с какво да се намира излишно. Как излишен портокал? Това беше нещо, което се пуска веднъж в годината и се избиват. Тук на ъгъла на Стефан Караджай и на Раковски имаше магазин за плодове и там пускаха банани и портокали. Разбира се, Пацо успя да удовлетвори желанието на хазайката си, както удовлетворяваше желанията на всеки, който се докосне до него. Черна лъскава коса, блестящи тъмни очи, дълги извити мигли, тънки мустачки, стройна фигура, елегантно екстравагантен, сдържан и щедър, чакан, обичан, сияен, мрачен понякога, изразителни китки, дълги пръсти, обсипани с пръстени, с фрак и със селски потури, център на шумни компании, никога сам, но самотен, нежен и груб понякога. Нямаше кътче в България непосетено от него, малки големи зали, поляни, стадиони, глас характерен, имитиран, но неповторен, романтичен, ярък, Дон Кихот, мечта на Тарона,
Мечтаната роля мечтана ми изиграна. И аз бях до него понякога, на сцената и на екрана, на естрадата и в живота, на тъжния клоун, който раздаваше смях. Само едно нещо ще ви разкажа. Драго говори много за началото на телевизията, а ние бяхме едни от хората, които започнаха 59-та година да играят на телевизията. И много често, 59-та, избърках ли нещо? И избърка, правете се, че не е бъде. И много, на всички нови години на живо сме играли. Ние така израснахме с новите години. На Коля Анастасов децата израснаха в количка за новата година, защото всичко беше на живо. Всичко беше на живо и трябваше да се учи на изуст. Нямаше подсказки. Но ние двамата бяхме водещи за една нова година и зад нас седеше сценария. Ама не можеш да го видиш, защото е зад гърба ти. Просто се вижда за талисман. И по едно време мутвам аз и мутва Парцалев. Аз, разбира се, съм сигурна, че той е забравил текста. Той, разбира се, знае, че аз съм го забравила. Никво да направя. Просто се обърнах с гръб към телевизионните зрители, разлистих страницата, стигнах до там, където бяхме забравили. И върнах се и продължих. Но вместо отговор, Парцалев напусна и той екрана, отиде в дъното и се прекръсна. Просто моето нахалство беше невероятно. Е, какво да правим? До края на другата година ли да чакаме, като не можем да се сетим кой трябва да продължим? Изключителен, прекрасен. Била съм с него в Израел и той успя да обедини палестинци и евреи. Нямаше преграда за сърцата на хората, които го гледат. И понеже веднъж отиваме първото представление в Израел и гледаме пълно е залата с публика, и Парцалев каза, не, това е второто представление. А първото беше в Тел-Авив. А това е в един град, който е нагоре в Израел, на брега на морето. И Хайфа. Хайфа. Да. Хайфа. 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 Добре, не, няма Хайфа ми беше, но в една зала. Както и да е, препълнена зала, никой не беше казал 30% или 50%, е така беше. Кога го разбраха, че трябва пък да дойдат да го гледат от тия. И понеже ни каниха евреи, Пацо играе, аз играя, двамата играем, двама души от публиката полудяват от смях, всичко останало така гледа. Оказа се, че ни вози едно момче палестинче, което е учило в България медицинска апаратура, говореше български прекрасно, красиво момче, имаше дете в България, но не можа да издеяни и да се върне. Остана в Израел и там са ожени за друга жена и има друго дете. Но това момче ни возеше и каза, знаете ли какво? Защо двама души се смеят като луди? Защото това са двама евреи, които са живели в България, български евреи. Ба те са по-българи от българите, българските евреи там. С такава обич са ни посрещнали. А останалите са палестинци, които никога не са чували нито една българска дума. И тогава това красиво момче каза, искате ли? Вие ще играете, аз ще превеждам. И наистина стана така. Ние играем, той превежда. Двамата умират от смях, мъжа и жената, другите чакат превода. Като чуят превода и хоста вече лук смях. От това само, че виждат Парцалев и до него тази, дето се обръща с гръб, прекарахме великолепно. Той беше обожаван и там, където е отишъл, навсякъде. И в България, и в чужбина. Наистина нямаше място, в което този изключителен, невероятен. Той не е
не е добър, не е красив, той е красавец, той е уникален. Светла му памет, аз мисля, че е тук при нас. Колко много мога да разказвам за този човек, с който бяхме 2 години заедно, непрекъснато почти аз бях и драйвър, защото той никога не купи кола, никога не купи жилище. Така беше дете на природата. Сега, като Таня разказваше, се сетих как Константин Коцев, който добре помните, вечна му памет на него, казваше, кой какъв ще бъде като остарее. И Парталев, мен тъй, каква лежа ще е, какво застарее той. И Коцев, тебе те виждам урилц като убител. Ще туриш едно лилаво радство, ще седнеш в пръстинчета, ще минават майки с дечица и ти ще викаш, тати детенце пръстинче, ай на тебе едно пръстинче, ай на тебе едно пръстинче. Така, а след обед към 5 часа ще ти турат табелка, експонато се отегля на сенки. С него. Той просто от всичко си правеше шега, онзи ден казах по телевизията, правителствената болница, държи си пръстенчетата в ръчичката и вика, Лоте, съседната стая патриарха Максим. Божи човек той е, ай той Борис, жлъчка, а кажи си, къде ли обори там паса? Да, със всичко се шегуваш, умееш от нищото да направи веднага дужчица, падалка, защото явно, че това му беше живота и така метеорит, пламна с огромна светлина и изгасна. Тъгуваше, че някъде по хендреците ще да падне и трудно ще и да го открият. Беше наистина тъжния клоун, аз искам само светлината от него, която ми оставил. Само тя да ме съпътства и сега, когато отивам да запаля за покойниците свещичка, започвам с неговото име. И винаги им казвам по едно изречение на всеки един от тези скъпи хора. Осиротя главната улица, осиротя от такива нестандартни личности, от такива чешити. Борсалиното, бирингия шал. Добър ден, добър вечер, добър вечер. Постоянно поздравяваше от чистачката, от пропуски, всички. Той умееше, защото беше роден аристократ. Пътувахме за Кюстендил, имахме концерт, там аз шофирах, разбира се, по-особата линия, с велосипед, тя бега в човек. И викам сега отляво ли отясно и да го мина, викам няма така отясно, той пък сви. И аз колата право в нивата, угър, колата пропадна. Той съдържи калотия, жив съм. Бе, викам, аз съм жива, ма концерт няма да е. Излязах на пътя. Това ми е така визитка за народна обич. Един камион с открита карусерия, пълен с цигани. И аз спря камиона и аз казвам, искате ли да видите Парцалев? И циганите викат, де го бат пацо, де го бат пацо? Викам, е го бат пацо, там уливата в колата. Слязаха на ръце колата, 5 минути не се забавихме. Дигнаха колата, сложиха на пътя и казвам, това с заповед, това не може по никакъв начин, с закон не можеш да вземеш любовта на хората. И затова и вие сте тук тази вечер. Мога да разказвам безкрайно дълго, но нека така пестеливичко, за да може и колегата ми Слав Чопеев, а и филма да видим. Благодарим ви, че сте тук. Благодарим ви. Аз ще бъда по-кратък и по-така ясен. Защото те умеят да говорят, когато да направим си. Беше 1960, но далеч, 62-та година. Ние сме втори курс
в академията и с моя колега Климент Денчев направихме една... излизахме по естрадите с епиграмите на Радой Рая. И в един миг, така при нас, в надфис, идва Георги Бърцалев, който казва: момчета, вижте какво, влизате в голямата халтура. Халтура трябва да обясня сега, може да не знаят, може и да знаят. Халтура, ние казвахме, на работата извън театъра. Извън театъра. После се заговори, че това е нещо некачествено, нищо подобно. Руските артисти, откъдето беше взета тази дума, правиха невероятно изкуство в тази халтура. А халтура в истинският смисъл на тази дума означава кражба от чуж гроб. И руснаците я бяха въвели за извън театъра работа. И дойде Жоро Парцалев и казва: момчета, приели сте, приемаме ви в халтурата. И сега обаче, това тук, което е между пръстите ви, това слънце, имаше цигари слънце, моля да не го виждам повече. Е, Жоро, какво да пушиме, бе? Пушиме ние. Той вика: спокойно, ще пратя хора. И той изпрати едни търговци, които на малко по-висока цена ни даваха Lucky Strike, Chesterfield, не знам какво. И така, и ние влязохме в халтурата. С Chesterfield. В 67-ма година дойдохме на сцената на Сатиричния театър, където ни се случиха много неща тогава. Тогава беше историята с Георги Марков. Тогава беше, тя беше голяма история, защото 4 години и с Георги Марков. И още нещо. 68-ма година, когато съветските войски влязоха в Чехия. Ние бяхме в много тясна връзка с един велик режисьор чешки, Милош Форман, който тогава замина за Щатите. И тогава се обърнаха нещата в театъра. В театъра имаше велики режисьори. Сърчачи, Дановски, Методи Андонов, после Нейчо. Разбирате, страхотни хора, невероятни, невероятни. А драматург после беше Станислав Стратиев. Вие представите ли си какво е това, какъв е този театър с тези хора? Страхотно. И стана така, че спряха всички български пиеси. Ние играехме главно българско и започнахме да играем, да не кажа глупости, ама така си беше. Направихме една пиеса Индианци. Колио Анастасов играеше главни индианци. И Парцалешки, той беше вътре. По едно време всички бяхме Миманс, 30-40 души. Отзад стоиме, отзад има едно пропадало такова за декора. И пропаднахме всички в мазето. Викове истории. Това да ви кажа, едни 4 години, които загубени за театър. И на петата година вече се поразпусна работата. Нечо направи тук Римска баня. И исках да ви кажа за Парцалев. Това беше... Е така от всички и ще гледаш Парцалев. Защо? Той беше дарен от Бога.
той се виждаше, той се чуваше. И в един миг тук в сатирата изиграха се представления доста и критици, имаше някакви критици, които казаха, какъв артист е той? Ай, артист, ай, само с гласа си играе. Никакъв артист. Обаче имаше един режисьор, който се казваше Методи Андонов, велик режисьор, който мислеше за това, че да направи така, че да тези хора да бъдат и всички в България да бъдат убедени, че Парцанов е един много голям артист. И тогава той направи пиеса Свинските опарчици. Може би сте чували. А в която пиеса всички играеха, и Немчо, и Стояна, всички, и ние, младите, малките. И Панцарев играеше от кора до кора, без текст. Той играеше един човек, който помагаше на всички. Трябва да се направи това, така и така, това и това, това и това. До края нямаше текст. Всички говориха. Всички бяха. Остроумен текст беше. Народът много харесваше пиесата. И на края на пиесата Жоро Парцанов казваше: ей, това е положение. Да ви кажа, и тогава всички признаха, че той не е само човек с гласа си. Въпреки че гласа му изразяваше невероятно много. Така, и да свършвам, защото го прекалихме. В 87-ма година ни разпределиха двамата в ролята на Дон Кихот. Първи състав Парцанов и аз дубльор. Той вече не беше добре, а това му беше мечтата да изиграе Дон Кихот. И репетиции, едно-две представления, Жоро дойде при мене. Не обичам Пацо. Пацо е малкия Пацо. Бат Жоро дойде при мене и вика: Славчо, трябва да поемеш всички представления. Защо бе, Бат Жоро? Не мога, болен съм. Беше много страшно и беше много горди. Дойде 89-та година, Жоро почина и тогава това е, което искам да ви кажа. Целият народ повярва, че той е бил убит в градинката на Кристал, където е говорил за демокрацията, за свободата. Разбирате ли, хората в него вярваха, че това е човекът истина. Човекът, който е истинският българин. И после се подразбра, някои разбраха, някои не разбраха, че той просто си отиде от тази коварна болест. Но важното беше, че хората решиха, че това е великият българин, което беше самата истина. Благодаря ви.